мой Коледо, роди ни се Божиче. Народът ни мъдър песен запява, Рождество Христово да възхвалява. Бог е любов. Бог е във всичко, в детето малко, невинната птичка, в тебе, в мене, дърветата, в цветята, във всичко живо тук на земята. Бог е любов. Господи, неразбрана остана Твоята любов. За людите грешни на всичко бе готов. Зато и прикован на кръста, сам на Голгота увисна, за да изкупиш греха на народа. Грешни са хората тогас и сега. Забравили Бога, прегърнали властта, често душите си на дявола вричат, най-много от всичко парите обичат. Но ще дойде ден съден, денят на Христа. Сметка да иска за нашите дела. Зато и в коледна нощ, тиха и свята, молитва да сторим тук на земята. Господи Боже Исусе Христе, прости нам и на нашите брегове. Нека забравим злобата, грехът, помогни да намерим верния път, да раснат щастливи, прекрасни децата, да няма жертви невинни, сълзи по земята. Живот, светлина и благост да владей, звезда Витлеемска в очите да грей. Господи Боже Исусе Христе, Тебе се молим на колене. Човешкия род отново ела, дай ни мир, любов и светлина. Амин.